Здравейте на всички! Днеска почваме пак с каламари по светло, дето казва, че в светлата част на денонощието не се ловели каламари. Ето ги, почваме ги. Верно, че само един за 50 пъледия. Аре по-малко, ама това е положението за сега. Днеска сме с бате Ачо тук. Помахай, бате Ачо, да те видят хората. Така. Той е майстор на повърхностните примамки. И днеска ще се надяваме да фанеме голями и едри лефери. Ето той сега се опитва тук с нос или конче да лови разни голями лавраци, но за сега няма ефект. Така че днеска ще направим един такъв риболов, пак тук на Солон, некой да не каже нещо, ама каквото и да каже, това е положението. Най-близо ни е тук, а изобщо тия дни из цяла Гърция няма никаква риба. И тия, дето ги гледаме там във Facebook снимки, мога да ви кажа, че ги събират от целия кей рибите, правят една снимка и викат: избих рибата. Но както и да е. Това е тема на друг разговор. Всеки да вярва в каквото си иска. Ето още едно каламарче. Много хубаво. Ще си сложа крака. Ето го. Големичко е. Голямо, по-голямо от стандартните, които се ловят тук. Не можах да го хвана в кадър, плюс това вече е тъмно. Ето да ви покажа, нищо не се вижда. Каламарче пристига. Ето го, вижда се. Опа. Плюй сега, че... И той как се е фанал само за едното пипалце. Той крокодил. Вчера пуснах два такива. Айде и това ще го пуснем. Няма какво, много е мъничък. Айде беги. Още чернилка пусна беше. Какви почнаха да излизат такива мънички. Аз не съм лакомия, трябва да ми поне 5-6 за едно ядене. Не искам 100. Вчера пак излияха такива, ги пускаха в тъмното, не съм ги снимал. Ама това е положението. Сега се пък раздуха някакъв южен вятър. И честно казано си е студено. Ще трябва да се обличаме. Ама ще хвърля още 10 пъти тогава. Пък е точно един приятел ми звънна и нямаше как да си включа камерата, обаче ето го сега тук на брега. Общо взето риболова е такъв цял ден, мятаме с бате Ачо за лефери, не знам, пробвахме и други, за силикончета хвърляхме, за кокалита, пробвахме и пилкери, изобщо пробвахме какво ли не, обаче за момента това е положението. Аз естествено продължавам, не е толкова. Сега всъщност излезе малко вятър, дали ще се види. Иначе доскоро беше абсолютно безветрие. Имаше остатъчна вълна, но абсолютно безветрие беше. И за сега толкова.
лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Защото ми да певайче, то на Джоро Тели. Ти лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Еми, това е положението. Нарочно чаках лошото време, активизирала се рибата, активизирало се калмара и там всеки други животинки водни. Обаче не. Дъжвали, студено е. Добре, че якито е непромокаемо, его не пуска вода. Ама сега вече един час да не, ама 40 минути няма нищо. А пък и този цвят там на водата, не знам дали камерата ще го предаде. Доколкото виждам е свързан с оная тръбичка там, хич не ми харесва. Затова вчера тук имаше едни, дето фанаха 2 кефала, 2 лайнарийки. Но това не е моята риба. Има си водорасли. А уж не го пускам до дъното. И не знам и аз какво да кажа. Опитах се нещо да направя различно, обаче няма. Нито надолу, да не кажете, че понеже само на едно място, и надолу по тук в района така на 30-40 км няма нищо. Мислехме да отидем и до Модания, тук един грък ни каза, че там била рибата, обаче ние нещо не му повярвахме. И затова видяхте какво направихме. Всъщност през нощта се хваща някой друг калмар. Той не може да се снима, както вече казах, заради осветлението. Но в това време аз бих седял, стига да има риба. На един час да има една риба или един калмар бих седял. Обаче то няма. Меташ си е така. Както виждате, никой друг няма. Сега се обърна, но не се намокне камерата. Само аз съм единствен идиот. Ама как се казва, и сам войната е война. Еми, дано ви хареса видеото, въпреки че толкова стана, нищо не стана, но това е видео от 3 дни. Поне няколко се запътил насам. Сега, какво мога да кажа друго? Зимата по принцип в този район, може би този месец, не знам, все пак доскоро беше много топло, нали, водата беше много топла, сега изведнъж става много студена и рибата пък изчезна. Преди не искаше да дойде, а сега пък си тръгна. Нали? Парадоксът е това. Но факта е факт, че наистина няма нито един лефер, не съм видял тук за 2 седмици. Миналата седмица бях тук и сега тази седмица никой не е хванал лефер. Аз също хвърлям игли постоянно. Няма и общо взето няма нищо освен кефал. А и калмари. Нали. Така че продължаваме, ще направим може би 10 дена почивка. Мога да пробваме на нашото море, да видим дали има нещо си там, евентуално съвсем случайно. И общо взето така, показвам и това, което е действителността. Без монтажи, без преувеличение и без снима на една риба, показана от 30 различни места
и все едно сме фанали повече от риболовен кораб. Както и да я разбирате ме, аз знам, че повечето ме гледат заради това, защото показвам действителността така каквато е. Благодаря на всички и пожелавам успех на всички риболовци.